През последните години много се говори за стандарта Стара планина. Било за сирене, било за хляб, за месо. Всички ние можем да си припомним как се прави истинското българско сирене. Не случайно сме тук в Момино зело, за да почерпим от извора информация за този стар традиционен български продукт. И сега искаме да ви покажем какви са тънкостите около направата на този млечен продукт. И когато от истинско мляко, можем да кажем дори деликатес. Мария Чапанска ще ни разкрие всичко около българското сирене. Добро утро! Добро утро! Сега ще направим сирени, прясно сирени с овче млеко. Тъй като млекото е вече готово, издоено от овцете, слагаме в тавичката вода. Прицеждаме млекото в тенжерка. А защо се прецежда? Трябва да се прецеди, защото има... Като се доят овцети, може, нали, да попадне... може да паднат прашинки. И затова го прицеждаме или през тензух, или през цидак. Така, сега варим 15 минути на водна баня млекото. След това го сваляме. Трябва да изтине, защото се варим, нали, просто то няма да кипни, обаче хубаво да се извари млекото. След това го сваляме и пробваме топлината. А защо на водна баня? На водна баня, защото е много гъсто, че така на котло направо млекото загори и не става сиренето. Тъй като млекото е вече сварено, сваляме го от котлона, слагаме капките за сирене, по 3 капки на литър. Защото ако сложим повече, млекото става на дупчици и става на шупор. Затова по 3 капки. Винаги ли маята е една и съща? Маята не е една и съща. Има много видови маи. Обаче аз тази ми най-харесва, че бързо хваща и става вкусно. Вкусно. По 3 капки. Това е литър млеко. 2, 3, 4 ще сложим. 4 капки. Сега, ето така. Разбъркваме хубаво. Слагаме и разбъркваме хубаво. С лъжичката. Колко мляко е нужно за 1 кг сирене? За 1 кг сирене, това е овчо, гъсто млеко, аз изкарвам от 3 литра 1 кг сирене. Изчакваме 15 минутки. За да стегне? Да стегне. Ми тук в тази тенджера сме подготвили подобен. Да. Не подобен, а същия вече същия продукт. Сега. След 15 вече минути е се вижда. Вече е захванато млекото. Нарязваме. А на тази течност какво е казвате, която изплува? На това му казваме ние суроватка. Суроватката. Да. Нарязваме. Сега ще помогна. Слагаме готовото захванато сирени. А защо го наряза? Тинзухова кърпа. Еми, по-лесно става в купата и по... става така на бучици. Сега, като е сложено в тинзуховата кърпа, това някъде го закачваме и след седи половин час. Ето. И отдолу си пада суроватката. Ето. Колко време го отсеждаш? Ами, половин час. Само? Аз половин си мисля, че цяло денонощ ще трябва. После го взимаме, с както е отседено с цидилката, и го слагаме в това обратно. Така. И го притискаме с тяжест. С речни камънчета го притискаме силно и пак си пуска цвик. И тогава, като видим вече, че е готово, повече се изчаква тук, около час, и го вадим от сиделката. Ето. Ето така. Ето така. И го режим на по-малки бучици. Ето. И момента с осоляването, който е... Момента с осоляването, ако искаме за консумация
по-скоро да го ядем и прясно, слагам ситна солчица. И го слагам в хладилник да стегне. И може да се яде. А когато го слагаме за по-дълго да пристои, го слагаме с едра сол. И чакаме го пак да стегне около 15 минутки и тогава си го редим в тиникия. И какво е количеството на солта, когато правим саламура? Ами солта трябва да бъде, да ви кажа, повечко, защото трябва да пристои може би и година, ако трябва, защото правим по повечко сирени, нали? В тиникия, в бидон голям. Но за колко време озрява? Ами озрява за месец и половина. На хладно. И посоляваме и го редим в това. И след това този цвик, където сме го отсидили в това, да, го слагаме в тиникията върху сиренето. Трябва да бъде сиренето винаги облято с суроватката. Прясната суроватка. Значи всичко се оползотворява. В нея не слагаме сол, тъй като сиренето се е посолено с едра сол. На една тава готово такова нарязано сирене и около 200 грама сол едра. Млякото се прецежда и се вари 15 минути на водна баня. Оттегля се от котлона. Изчаква се да изтине и когато достигне температура от 30 градуса, се прибавя маята. Разбърква се добре и оставя за 15 минути да стегне. Нарязва се на парчета и прехвърля в купа с тензух. Тензуха се закача и се отсежда сиренето за 30 минути. След това се обръща и се притиска с тежест. Така се чака около 60 минути. Изважда се, реже се на бучки и се посолява.